Днес Вие ще назначите за следващите 7 години хора, избрани от партийната Ви върхушка. Основната цел на промяната на закона днес ще бъде изпълнена и мога да Ви го честитя. Но Вие нямате право на това. Хората една година по площадите Ви казват, че не Ви искат. Избирателите на евроизборите Ви показаха червен картон. Европа сигнализира, че сте полезни за България. Не сте полезни за България. Дори Вие самите не се искате. Справка вчерашния Ви пленум на БСП. И за това Вие нямате право в последните дни на управлението си, на нелегитимното си управление да вземате важни за страната решения. Да вземате решения за един от най-сериозните органи в държавата, инструмента на Народното събрание. Вие поемате отговорност, на която нямате право и за която не сте легитимни. Както вече всички знаете, ще подам оставка от парламента веднага след това гласуване. Затова първо искам да Ви благодаря за работата, която вършихме тази една година, и с тези от Вас, които съм работил добре, и с тези, които не съм работил добре. От всеки един от Вас съм научил нещо и се надявам и Вие нещо да сте научили. И, уважаеми колеги, бих искал да призова колегите от групата на Коалиция за България да не подкрепят това гласуване. Вчера на пленума на Националния съвет изказах достатъчно ясно позицията си и считам, че наистина не е добре за една институция да се гласува за 7-годишен мандат при това състояние, което сме на парламента, и тази политическа криза, в която сме изпаднали. Още повече, че очевидно предстои след 3 месеца нов закон, нова смяна и всякакви такива неща. За да не убиваме институциите, Ви предлагам да има някаква предвидимост в тях. Не се гласуват 7-годишни мандати в момента, в който след 2 дена очакваме оставка на правителството и на парламента. Госпожо Руменова, обръщам се към Вас, защото Вие сте направили предложението за попълване състава на Сметната палата. Обръщам се към Вас с ясното съзнание, че Вие, като един от авторите на този закон за Сметна палата, можете да проявите достойнство и да си подадете днес, сега, в момента оставката. Можете да си подадете оставката и да спасите от унижение тези професионалисти, видно от автобиографиите им, и да запазите тяхното достойнство. А Вие, колеги, които от няколко дни заявявате, че парламентът е в оставка, че правителството е в оставка, Вие, които нямате моралното право на това правителство, заченато в грях, днес да гласувате, проявете малко разум. Колеги, тези от Вас, които са предложени, действително, ако имате малко капчица достоинство, не се усмихвайте, господине. Вие просто няма да участвате в това, на което Ви подлагат. Нали си давате сметка, че което и да е правителство, което и да е управляващото мнозинство, ще промени по същия начин Закона за Сметна палата, по който той беше променен от това Народно събрание. Нали си давате сметка, че 7-годишният мандат, който Ви бе обещан и Ви е бил обещан, вероятно, при поемане на съответни ангажименти политически от Ваша страна, просто остава една химера. Госпожо Йорданова, трябваше да попитам как е Вашето име. Простете, но за една година не успях да го науча, защото излизате тук да правите политически изказвания единствено и така и не разбрах Вашата професионална компетентност и Вашата тежест в обществото. Но правя тази реплика заради следното. Госпожо Йорданова, ние всички тук сме наясно в тази зала, че за Вас институциите нямат никакво значение. Важното е да функционират единствено и само ако Вие знаете имената на хората, които сте назначили, защото и за 4 години назначенията Ви само с издънките им запомнихме имената. Там професионалисти няма. Аз разбирам, че Вие искате освен това да не работи Сметната палата, защото така е най-добре. Ако може никой да не Ви контролира какво правите,
Това ще е най-хубавото според вас, така ли? И трето, госпожо Йорданова, разбира се, че Вие ще мислите, че другите правят това, което Вие правите. То е толкова логично. Това е описано в учебниците по психология. Как всъщност преценяваш действията и позициите на другия? Естествено, по начина, по който ти ги разбираш и ти действаш. И затова ще ви дам само един пример какво Вие правите, за разлика от това, което ние се опитваме да направим в наистина последните часове и дни на това Народно събрание, т.е. да се опитаме институциите поне да могат да работят. Защото държавата не може да бъде оставена на празен ход. А това е много важна институция за контрола на такива като вас, като нас, на всички.